Берлин повече от 40 световни модни дизайнери представиха колекциите си за следващата есен и зима. Сред тях се открои и българско име. В Берлин през изминалите няколко дни повече от 40 световни дизайнери демонстрираха пред журналисти, стилисти и звезди идеите си за следващата есен и зима. Сред участниците се открояваше и българско име – Владимир Каралеев, който пред публика от 500 души показа своята визия в последния ден на дефилетата. Подкрепа за утвърждаването на своята марка българският дизайнер получава и от общината в Берлин. Мария Стоянова беше на ревюто с българско участие. Берлин и плясък. Тези понятия не само имат връзка помежду си, но дори вече са неделими. Част от модния бизнес в германската столица е софиянецът Владимир Каралеев. Дрехите, които създава, продава най-вече в Япония и Ню-Йорк. Въпреки че още няма и 30 години, показва 10-то си ревю. Минути преди шоуто, поне външно е спокоен. Този път формите са по-абстрактни от теб, по някакъв начин се топият, т.е. те не са толкова отдалечени от тялото ми, просто по някакъв начин така падат по-леко и различни детайли, които са просто по някакъв начин разместени. Никакви финтифлюшки и никакви подгави. Това е характерно за българския дизайнер. Той работи с ясни и издържани цветове. Критиците в Берлин намират само ласкави думи за него. Той е един от фаворитите ми. Откроява се като един от най-добрите тук, защото е индивидуален. Неговите дрехи не са бляскави, не са шик, но са дръзки. Нещо за млади хора, които искат да изглеждат добре и различно. Като дете Каралеев гледа в репортажите по БНТ от седмиците на модата в Париж, Лондон и Милано. Помни коментарът тогава, че показваните дрехи едва ли някой някога ще носи. Тази критика много го впечатлила и възмутила. За него модата е изкуство, а дрехата е изразно средство на пълната творческа свобода. Всичко е много комфортно. Не стягат, не притискат, а обувките му направо са супер. Всички искаме да си ги купим, защото са адски удобни. От Берлин колекцията на българския дизайнер отива първо в Токио, а после в Париж. За чужденците името Владимир Каралеев е сложно за произнасяне. Дизайнерът обаче държи на него и дори така е кръстил собствената си марка. Освен че налага името си, той показва едно лице на България и българите, което всички ние предпочитаме. Лице одухотворено от идеи, устрем и талант.